четвъртък. Овен. Въпреки трудностите, всичко започнато ви носи успех, ако сте спокойни и уверени. Ще се окажете в центъра на започнали промени. Внимавайте какви обещания давате, за да не си създавате неприятели на работното място. Не разчитайте на късмета си, а проявете дълновидност. Телец. Пътуване, свързано с промяна, ще ви създаде проблеми заради неподходящи партньори, с които искате да се срещнете днес. Отнасяйте се внимателно към клюките и приемайте критиката с достойнство. Близнаци. Преценете дали хората от вашето обкръжение заслужават доверието ви. Стабилизирайте постигнатото. Работете внимателно с документи. Прегледайте всички формуляри, които са свързани с банкови и финансови институции, но не ги подписвайте. Рак. Не вярвайте на обещания за бърза и лесна печалба. Няма да ви липсват разочарования по отношение на вашите делови партньори. Проблеми, породени от некоректни ваши приятели, интриги и неприятна новина, ще ви развалят настроението. Лъв. С активната работа ще попълните банковата си сметка. Обсъдете предстоящо подписване на финансови документи. Нека всичките ви договори оформи специалист, за да сте сигурни, че не ви мамят. Едва след това планирайте поредното ново начало в живота си. Дева. Емоцията ви пречи да прецените реално случващото се на работното ви място, но това е свързано с възможността да се издигнете на нова професионална позиция. Не я пропускайте. Везни. Склонни сте да проявите агресия и да мъстите. Емоцията ви завладява до край. Срива се самочувствието ви. Действията ви на работното място са правилните по ваше мнение, но грешите и вървите към финансови загуби. Скорпион. Ще постигнете сериозен напредък в професионалната си кариера. Имайте търпение и обмислете в следващите дни инвестициите, които ви предлагат днес. Начинанията са успешни и ще ви донесат бъдещи добри приходи. Стрелец. Проведете разговорите с вашите близки сутринта и изяснете причината за недоволството им. Не спорете. От вашата почтеност и отговорност зависи професионалния ви успех и доброто отношение на вашите началници и влиятелни познати. Козирог. Бъдете внимателни и се задълбочете в служебните си задължения, ако сте на работното си място. Проявата на наивност от ваша страна ще навреди на вашия авторитет. От вас зависи да отстоявате позициите си. Водолей. Имате сили да се справите с поставените задачи, въпреки че неочаквани трудности може да объркат замисленото. Ако сте уговорили делови срещи, проведете ги, но бъдете внимателни. Застрашени сте от липсата на разбирателство с вашите колеги. Риби. Предстои ви да изявите вашите организационни способности и да се приспособите към обстоятелствата. Авторитетът ви нараства. Срещите ви са успешни и ще ви донесат добри приходи. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.